Трета синя победа в първенството, обаче с горчив привкус. Започваме с позитивното. Левски записа трета поредна победа в шампионата, след като се разправи с Септември с резултат 3-0. Левски влезна добре в матча, интензитетът на игра не бе, разбира се, на това ниво, каквото бе срещу Крайова, което е напълно очаквано. Направиха доста рокади и сините и тези футболисти се представиха много добре. Асен Митков бе футболистът под 23 годишна възраст, който записа участие от първата минута в двубоя. Освен това е редно да отбележим, че новото попълнение Хевертон, който дори няма две тренировки с Левски, записа няколко минути, та дори направи асистенция за третото попадение, което бе дело на Сержиньо. Окофлекс кара третото си попадение за сезона, като направи резултат 2-0, а Крамборас го откри. А защо в този ред? Защото се връщам назад към горчивия привкус, а той е свързан именно с Крамборас, който получи контузия в задното бедро. За съжаление не изглежда никак обещаващото състоянието на Крамборас. Силно се надяваме, че тестовете ще бъдат позитивни и няма да отсъства дълго от игра, но изглежда, че минимум разтежение на задното бедро. Не дай си Боже нещо по-лошо, защото това е един от най-добрите футболисти на Левски и един от най-ключовите. Сега вторник предстои изключително важният първи сблъсък от двата с казахстанският шампион Кайрат в третият предварителен кръг на Шампионската лига. Дали сините ще успеят да се поздравят с успеха в края на двубоя, остава да разберем.